Здравейте, приятели! В днешното видео ще ви обясня за родопската теслинейка, по-точно за локомотивът от родопската теслинейка. Намира съм вкъщи, защото съм в почивка. Така, днес ще ви обясня за родопската теслинейка и локомотивът като 77002-4. Така, този локомотив, първо искам да кажа, че локомотивът, теслинейният локомотив 77002-4, другите като него, са над между 38 и 39 години и оригиналният им завод е в Румъния, в Букурещ, но той е закрит и точно затова през 2021 първите два локомотива от родопската теслинейка, които бяха ремонтирани в русинският завод или в Експрес сервис ЕООД Русе. Така, просто там беше нещо като техният втори завод, защото... И сега ще ви кажа защо завод. Защото Цветелин Колев и работниците от Русе махнаха абсолютно всичко и остана само рамата. Тоест, дори и основата от стария локомотив изчезна и така залезе слънцето на Баба Яга и на нейно място дойде Снежанка. Така, на тези локомотиви не им е разрешено да увеличават скоростта над 30 км в час, като максималната им скорост е 60 км в час. Но трасето не позволява локомотивите да се движат с повече от 30 км в час. Така, при тези нови вече ремонтирани Снежанки мога да кажа, че и те имат система за бдителност. Или това е системата с двата сигнала, там спирането от по-предишното видео. Така, да ви кажа защо аз лично реших да го кръстя Снежанка и защо реших видът на този нов дизайн теслинейка да е Снежанка и да е красива. Така. Името е Снежанка. Защото? Както сте забелязали, тя е отвънка червена. Отвънка е червена. Докато отвътре е изцяло бял таван. Кабините отвътре са бели, също и покривът, а колелата и са черни. И за това се свързва с една приказка, която се казва Снежанка и седемте джуджета. Да, Снежанка е, защото е ярко червена като кръв и устни, колела черни като албинос и таван и покрив бели като сняг. Затова се казва Снежанка. Така, първите два ремонтирани вече локомотива са 77002-4 и 77102-4. Почти еднакви номера, като това е просто някаква магия. Значи ние да го трансформираме от Баба Яга в Снежанка е направо трансформацията, не е ремонт, защото е трансформация. Изведнъж да превърнеш, да представите ли си, дизайн, който е мой, защото е този дизайн на теслинейката сега в новият е също мой дизайн. И на колегите от Русе. Така. При него способността е, че е красив. Както забелязахте, имам нова идея, която се казва Родопея и прилича на теслинейен локомотив 77002-4 Снежанка. Това е защото ще бъде като нейна сестра, близначка. Снежанка ще представлява денят, светлината и слънцето, докато Родопея ще представлява нощта, тъмнината и
Луната. Нямам никакви сценарии, мето всичко си го казвам, код ми е в главата. Така. Лично от моя опит. Искам да ви кажа още нещо. Това, че наистина стана трансформация, а не ремонт, защото преди ремонтът тя се наричала Баба Яга, заради грозния вид. Но сега всички са си променили мнението и я наричат Снежанка. И за това реших да я кръстим Снежанка. Така. Още нещо, мога да я нарича и Снежанка, защото знаете вече за кой говоря. Така. Ако сте забелязали на Снежанка, ако нали, в видеа или нещо такова, че Снежанка има вълнобразна карта, която представлява трите планини. Рила, Пирин и Родопите. Плюс това, под картата, отбелязани са и гарите на картата и трите планини. А под картата има сърце. Огромно червено сърце. Това е защото с много любов сме направили този локомотив с цялото сърце и душа. А от другата страна има цвета, което представлява красотата на Родопите и растенията. Да, това са нейните символи. Родопея също ще има, като нейният двигател е Stage V. Последно поколение, да, дизел, най-чистият дизел двигател. Той почти не изпуска вредни емисии. Така. И така, един 34, както го каза Цветелин през 2021. Той вече не е на 34, защото е на 38-39 години. Но наистина един локомотив над 30 години, който е бил стар, почти потрошен, износен локомотив, сега е красив, уникален и пълен с живот. Така че според вас това трансформация или е просто ремонт? Добре. Както казах, всичко е ново, освен рамата. Рамата е единствената, която остана от стария локомотив. Всичко друго е чисто ново проектирано от нас. Като не знаехме точно как да я направим, просто на мен ми хрумна в главата да я направим като някакъв мотив, по-точно, да се отива с природата. И ето. Така че, според вас имам ли добри идеи? След като някои хора в коментарите поискаха да направя и Симен с динозаври и чай, Симен с лятна установка, с плаж. И ето, направи ги. Даже искаха и клип за теслинейката. Ето го клипа. Значи аз се старая, хора, да отговарям на всеки един коментар и доколкото се е възможно да отговаряме на въпроси. Дори да иска да правя клип, ето, един поиска да направя клип за родопската теснейка и го направих. Така че, хора, повече за този локомотив. Просто напишете 34 годишен дизелов локомотив от родопската теснейка, бе ремонтиран основно в Русенския завод. Или ремонтът на теснейката е завършен или след ремонта на теснейката. Нещо такова ще видя, не би трябвало. Така. В новия дизайн на тази принцеса. Наистина можахме да го превърнем в една красива снежанка. Така. А знаете ли, че под картата и сърцето всъщност има символ? Това само аз го знам, защото изобразява нещо. Изобразява любовта и красотата към Родопите. Така.
Даже е отбелязана и най-високата точка на Балкана и напред Балкана, гара Аврамово. Също, така че тръгват от септември, стигат до най-високата точка гара Аврамово и слизат чак над Бринище. Това също е и Дунавската родопската солинейка, който е произведен в Румъния, но този завод в Румъния е закрит и точно заради това ние го ремонтирахме. Затова и Русенски завод, не само Експрес сервис ЕОД Русе, а и Русенски завод. Така. Тъй като нямам много време, ви казвам чао до следващото видео и мога да направя и втора част на това, не знам, ще видя. Пишете в коментарите въпроси, пишете мнението и така. Това, че локомотивът е красив, като Родопите, е наистина хубаво. Така че казвам ви чао и до следващото видео, аз да се видя животинките. Някое видео мога и да ви ги покажа и тях. Козички, кокошки, куче, котки. Аз обожавам много животни, хора. Аз просто обожавам всякакви животинки, независимо какви са. Така че казвам ви чао и до следващото видео.